fuck? Damn, damaged chest. Oh, vehicle disabled. I did not actually expect that. Най-само nice, той си още мисля, че може да... Не, дестройнах го и някакъв тук ще ме снайпна със сигурно оръдие. Тък му ще да кажа, ще те резна, ама... Същия дете ме снайпна с оръдие ме уби. Те уби. Същия дете ме снайпна с оръдие ме уби. Та обикнаш да те снайпна със сигурно оръдие умира. Next makes sense. Взимат ми дете пайда във това. Взехи ни е Ато и Пет. Кавалери ми, а тер. Позима се шотка. Добре, да, дъф е. Дъф е загубено. Виги колко са много. We have taken objective apples. Отивам не. Спонсор на тоя не е. Да държиме поне. Двама с кросбоу лънчера тук, що рез, плиз. Пич, на 3 метра. Аз ще ретекна Йерусалем, а.к.а. Едвардс. Какво? Ще ретекна Йерусалем, а.к.а. Едвардс. Окей. Okay. Аз мен никой ще ме резва. We have taken objective butter. Направих 2 кило с кросбоу лънчера. Найс. На Б има двама. Добре, бе е задържано, имаме танк там. Окей, okay, ела да помагаш, не знаеш. Аз спълнах, на жалост. Не, те имат танк, by the way. О, гот. Хайде ги шой се. Не, сериозно, всяка втора дума беше хайли ги шайса в играта. We have lost objective Edward. We have lost objective apples. Ah.